Това видео е спонсорирано от DesktopBG. BG. Ако искате да си купите готин компютър или части и периферии, използвайте код Venom за отстъпка, като така помагате на мен и канала ми. Здравейте, приятели! И уреждаш в поредното видео, в което ще ви покажа топ 5 тек неща за тази седмица. Наистина тази седмица има много готини неща, с които можете да се здобиете, като започнем от периферии и завършим до части за компютри. Също така от сега нататък искам да ви кажа, че ще включвам Неща, които реално вие си купувате, и реално неща, които вие гледате в сайта на desktopbg, Така че аз мисля, че това е доста готино, понеже ще видите и останалите хора, какво търсят в момента и какво купуват в момента. Но нека започваме без да се бавиме На пето място е тази клавиатура на Logitech G103, която мисля, че е наистина уникална, защото освен, че геймерска клавиатура има допълнителни бутони, които можете да си ги програмирате, но всичкото отгоре на намаление в момента. И струва само 100 лева. И освен, че купувате тази клавиатура за 100 лева, вие получавате като подарък мишката на Logitech G300S, която по принцип сама по себе си струва 79 лева. Така че за 100 лева се добивате с клавиатура, която по принцип струва 150 лева и получавате като подарък и мишка, която струва 80 лева, което аз мисля, че е наистина доста готино. И наистина в момента това е една от най-добрите сделки, ако искате да си купувате комбо ломбо от клавиатура и мишка. Но да, аз знам, някой от да вас може би иска да си купи нещо малко по-бюджетно. Затова реших да включа, може би една от най-купълните мишки в момента, е именно тази мишка на Canyon CND 5 n Ох, Каньон са много добри. Като цяло всички са много добри с наименованията на мишки които клавиатури. Просто, просто не мога. Ясно. Но наистина тази мишка е доста добра. Изтрува само 25 лева. Имате доста добър сензор, настройки за DPI-а. И освен това имате и допълнителни бутони, които можете да си ги програмирате и да си избирате какво да правят в игрите. Естествено няма как да минем без поредния GRX компютър. И тази седмица реших да хайлайт на Little Beast Hero. И да, знам, този компютър може би не е за всеки, защото като цяло е по-малък и не всеки иска да има квадратна котия в стаята си, но аз мисля, че е наистина добър, особено за тези от вас, които искат да си местят компютъра постоянно, може би пътуват от град на град. И наистина Little Beast Hero ще ви спести доста място и като цяло е доста по-лесен за преместване. Също така, нека не забравяме, че ако го купите, получавате и две игри подарък. For Honor и Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands, които в момента са едни от най-играните и най-интересните игри, които можете да пробвате. Този Little Beast има iPad 7400, GTX 1060, 8 GB RAM, един терабайт хард диск пространство и в момента може би се чуете дали тези части могат да се охлаждат добре в тази малка кутия Отговорът е да, защото в същата кутия наскоро аз тествах един компютър с доста по-силни части С i7-6700, както и GTX 980 И мога да ви кажа, че охлаждането и като цяло самият поток от въздух наистина е доста добър в кутията Така че няма да имате никакви проблеми с температурата Естествено в тези малки кутии се слагат Intel и Nvidia заради по-добрите температури Няма, няма Little Beast с AMD, поне, поне така мисля Но спокойно ще направим. Първи AMD Little Beast ще бъде моя. И на второ място са тези слушалки на тръст GXT 322C и да, аз наистина не съм учуден от това, че доста хора си ги купуват, защото струват само 63 лева и на всичкото отгоре получавате и 3 игри от Steam, които са избрани на случайен принцип, така че това е доста готино нещо, което можете да направите. Си купите слушалки, получавате и три игри подарък. Нямате какво да губите, имате само да печеете. Както може би знаете, слушалките на Тръст винаги вадят и много добър звук, така че винаги ще знаете откъде идват противниците ви в CS. -а. Колкото до микрофона, да, знам микрофона не е от най-добрите, но аз не очаквам от вас да започнете да снимате клипове с такива слушалки. Естествено, микрофоните на тези слушалки са направени за да можете да си говорите в войсчата в игрите, да си давате команди с приятели или да просто си говорите в дискорд. И на първо място, приятели, е нещо, което наистина най-много ме изуми, защото в момента това е най-търсения, най-ход продукта, това е звярат на Nvidia, това е най-бруталната им видеокарта GT7, не, не, не GT730, говоря ви за GTX 1080 Ti, приятели. И може би сега някои ще казват 1800 лева за видео, тихо, тихо вратло, това е топа на купона. Това е видеокарта за хай не е предназначена за някой, който играе Minecraft, не е предназначена за някой, който цъка CSGO. Тази видеокарта е предназначена за да можете да си набичите всичко на 4K монитора и да се размажете от кеф. И ако съвсем случайно е, е така под ръка имате 1800 леа, можете да си я поръчате, защото получавате като подарък Warhammer, Dawn of War, също така For Honor, както и Tom Clancy's Ghost Recon Wildlands. Така че... Да, можете да набичите тези игри на Макс на 1080 Ti, не мисля, че че имате някакви проблеми с това, и то на 4K, даже може би, може би на 5K, 6, 7, 8, 9, 10K, 15K, няма такова нещо. И общо, за това ще бъде, приятели, надявам се, видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте им палец нагоре и също така напишете отдолу в коментарите кой от тези 5 продукта най-много си струва и най-много бихте си го купили. Също така напишете и кой продукт според вас е най-добър като цяло извън тази класация, за да мога да го включа в другата седмица. Направете и вие едно топ 5 долу в коментарите, за да видя да вашето мнение. Разгледайте много ресайта сайта на Desktop B Наистина има в момента много готини неща на намаление, особено клавиатурата на Logitech. Аз лично силно ви препоръчам, защото не е нещо, което трябва да изпускате. А нещата, които не са намаление, не се притеснявайте, защото винаги можете да използвате кода ми за отстъпка Venom във всички сайтове на Desktop B, Laptop BG, Smartphone BG, както и разбира се, фотокамера BE. Така че да, това е всичко от мен, приятели. Напишете отдолу в коментарите вашето мнение за тези продукти, както и вашите топ-5 продукти, наистина. Много интересно да вие, вие какво мислите. Това е всичко от мен. Другата седмица или по-другата седмица ще направя още едно такова видео. Чао-чао за сега.